Над 300 са карантинираните жители на община Добричка от началото на пандемията от COVID-19 до сега. Трима са с положителни проби, съобщи кметът на общината Соня Георгиева. Едно е лицето в Стефан Караджа, който отдавна премина, беше хоспитализиран, съответно поставени под домашна карантина. Вече при него от месеци нещата са добре. От миналата седмица имаме двама възрастни наши жители от село Лясково. Заразените са съпрузи, които са присъствали на тържество за изпращане на абитуриент. Без симптоматика са по данни, които имаме от РЗИ, под домашна карантина са в дома си. Снабдени са от близките си с хранителни продукти и лекарства. Ние им оказваме всякаква нужна подкрепа. Цялото село е проведена дезинфекция. От общината са предприели всички мерки за ограничаване на заразата, но кметът смята, че броят на заболелите неминуемо ще расте. Такава се очертава, като се вижда колко бързо расте броя и постоянния контакт. Детските градини работят, не са затворени. Персонала по същия начин общува с както и родители, и деца. Единични са случаите на новозавърнали се от чужбина жители на общината в последните седмици, за разлика от предходните месеци. Перално стопанство Агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата.